Здравейте, приятели! Искам да изкоментирам представянето на българския национален отбор по футбол в матча срещу Испания, както и цялостното представяне на отбора в последните матчове. Да си кажем истината, тия момчета не знаят къде се намират. Те просто не знаят какво правят на футболното игрище. Не са сигурни даже какъв спорт практикуват. Това е все едно да пратиш специалист по уши, нос, гърло да направи операция на херния, примерно. Или да премахнеш лъчен мехур или нещо. Апендисит да премахне. Ами той ще извади сливиците. Ти ще си умреш. Тай така умира и българския футбол. Заради некадърници. Те просто не са за там. Не е обидно толкова това, че са загубили. Не е срамно да загубиш от Испания и голям отбор може да загуби от Испания. Обиден е начина, по който губят. Ще да кажа начина, по който играят, но то няма игра. По-скоро начинът им на поведение е обиден. Няма воля, няма желание, няма дух. Абсолютно безхаберие. И това е обидно. За нас като фенове, за нас като българи. Нещо повече. След края на матча се чуват коментари от страна на футболистите, че са доволни от представянето, че са играли добре, че са били равностойни на противника първите 16 секунди. Това е нагло. Това е подигравателно към всички нас. Няма чест, достоинство, мъжество. Никаква ценностна система. Треньорчето път въобще няма какво да го коментирам. Той Сашко излезнал Сансука се едно предвожда целодневна детска градина звънче в парка. Или си разхожда кучето. Той няма поведението и присъствието на лидер. Също така ме дразни и израза ми: с тия футболисти разполагаме. Ами да, с такива футболисти ще разполагате, защото корен на проблема тръгва от детско-юношеските школи, а именно корупцията там. Защото много талантливи деца не биват допускани да се развиват и да играят за сметка на децата на богатите татковци или татковците връзкари. В някои отбори по-големи трябва и двете, и връзки, и пари. И какъв да е после резултата. Е, такъв ще е. Няма как да е различен. Докато не се изкорени тази корупция, няма светло бъдеще. Няма излизане от тунела. Но до тогава определено е по-достойно всички тези играчи да сведат глави и доброволно да се откажат от националния отбор. По-добре през това време да играе някой отбор от Б група. Защото в А масово чужденци играят. Някой отбор от Б група, Янтра, Дунав, Русе, Миньор, Перник. Поне са се стиковали момчетата, защото играят в един отбор и може би ще имат повече желание да се раздадат. Има и друг вариант. Той може би е най-стабилният за момента.
това съм го разработила като много добра тактика и мисля, че единственият ни шанс в момента. Значи слагаме в центъра на терена Лили Иванова и Софи Маринова да запеят с мощни гласове. И съответно половината испанци ще замръзнат на място от височините на гласовете им. Оттам слагаме в защита ансамбъла по художествена гимнастика. Момичета почват бухалки, ленти и там има синхрон, знаят точно кога, кое да хвърлят, как. Ще се изпопребият малко испанците, ще се изпоконтузят една част от тях. Оттам влиза Никола Цолов с болида, за да закара топката за 3 секунди в противниковото наказателно поле, защото друг вариант няма топката да стигне до там. Тя не може да излезе по друг начин от нашето наказателно поле. Така че с болида топката пред противниковата врата, оттам Карлос Насаро излиза с щангата и затиска вратаря. Сме по-сигурни. И само ни остава да изберем кой да нанесе последния удар във вратата. Кой ще бъде в ролята на нападател. Мога да скочат двете страни Алекс и Мони Николови, примерно. Така с 2 скока вече са в наказателното поле и да шутират. Важното е да не е футболист от националния отбор. Това е най-важното в случая при завършващия удар, защото те ще хване някой топката, ще тръгне обратно към нашата врата. Не, рисковано е. Даже по-голям процент за успех има, ако сложим 2 баби. Пенсионерки. По-голяма вероятността да оцелят вратата. Това мисля, че е много, много добра тактика за момента. Смешките на страна. И вие сте срам и позор футболни национали и всички футболни общественици в момента в милата ни родина. Просто, пак казвам, не загубата, загубите, а липсата на отношение, цялостното ви безхаберие и наглост в изказванията ни обиждат. Нас, феновете, нас, българите. Не сме просто разочаровани, ние сме обидени. Това нямам какво да добавя.